Това надно се взимат. Те май вече не са на наница, каквото се изкарат. Какво се изкарат? Так, де да ги знае? Ми правят парапети и това. Ма същия фургон да си бяха ли? А. Да, това фургон златен излезе. Та, ако са били на квартира. Колко пари са спестили? Ма само те двамата ли са? Абе, ако са почни за неща. Какво правиш, бе? Дялка ми. Що така? Е как? Къде да те знам?